При откриването на турнира председателят на спортен клуб по лека атлетика Беро Иван Колев връчи специален плакет на кмета Живко Тодоров за помощта на общината за възстановяването на турнира. Този турнир означава много за Стара Загора, означава много и за България. Знаете, че преди повече от 20 години тук е поставен рекорда на Йорданка Донкова, който и днес не е победен. Председателят на Федерацията по лека атлетика Добромир Карамаринов благодари за възстановяването на традициите по лека атлетика в Стара Загора през последните години. Чудесното развитие на вашия клуб, децата, които тренирате тука, амбицията, с която те се състезават, всичко това е залог за бъдещето на нашия спорт в Стара Загора. Едно бъдеще, което е пример за всички клубове в страната. Спринта на 100 метра бе спечелен от Самуел Франси с резултат на финала от 10 секунди и 33 стотни. Състезаващият се за Катар атлет подобри рекорда на турнира в сериите, постигайки 10.28. Втори остана българина Денис Димитров с 10.46. В спринта на 100 метра при жените шампионка е Ина Евтимова 17 секунди и 40 стотни. На 200 метра победи Красимир Брайков с рекорд на турнира от 21 секунди и 6 стотни. При мъжете на 400 метра шампион е Хасан Аман от Катар. Старозагорецът Милен Пасков завърши трети. При жените на 800 метра Ваня Стамбулова спечели състезанието с рекорд на турнира от 2 минути и 94 стотни. Атлетката бе избрана и за най-добра състезателка на турнира. Много съм доволна, че направих това бягане толкова добро, особено сред такава хубава публика. Радвам се, разбира се, и за личния рекорд, който постигнах. Се надявам в бъдеще нови такива резултати, дори и по-добри. Митко Ценов нямаше конкуренция на 1500 метра и с време 3 минути 24 секунди и 34 стотни постигна лично постижение и рекорд на турнира Самарско знаме. Ралица Ламбова изненадващо спечели златния медал във високия скок, като считаната за фаворитка Венелина Венева Матеева направи 3 неуспешни опита на 185 см и завърши с 0. Втори с равен резултат са представителката на Бероя Антония Митева и Йоанна Томова. Георги Иванов в хвърлянето на гюле спечели състезанието с един успешен опит от 20 метра 88 см и бе избран за най-добър атлет на надпреварата в Стара Загора. Доволен съм от резултата, който постигнах. Имахме известни проблеми в предишни състезания. Не можах да се добра до, на някои от тях не можах да се добра до граница 120 метра, но почнахме малко по малко да се поправяме грешките и се надявам до Европейското първенство всичко да е изчистено на цяло. Организаторите връчиха парични награди на най-добрите 10 атлети на състезанието. Освен Ваня Стамбулова и Георги Иванов бяха отличени Румен Димитров, шампион в тройния скок, Ина Евтимова и Самуел Франсис, шампиони на 100 метра, Виктор Нинова в високия скок, Адриана Бънова в тройния скок, Митко Ценов за успеха на 1500 метра, Тамара Маркович за първото място на 400 метра и Красимир Брайков за титулата на 200 метра. Подробен репортаж от турнира ще може да видите след спортната ни емисия.